Господин Ченчев, ако трябва с усмивка да си задам първия въпрос, и той е във връзка с това, което каза госпожа Григорова. И аз така го приемам с усмивка. Тъй да разбирам, като... че не сте пили чай. Тъй, не съм пил чай, тъй като тук сме за сериозни политически разговори. От една страна тя казва, че няма да отговаря, от друга страна виждате, че използва това с чая. Какво стана? Което е за мен така, наистина неочаквано. Тази, може би, агресия по отношение на БСП. Вижте, първо тя беше подкрепена от изцяло и единодушно от ръководството на БСП. И какво на се случи? Включително и аз съм гласувал. Нямам представа откъде дойде напрежението, но си спомням, че в... Аз съм член на Националния предизборен щаб на партията и си спомням, че вечерта, когато тя се оказа на балотаж вече със сигурност, ние бяхме на Позитано. Председателът на партията я потърси по телефона. Мисля, че няколко пъти беше това. Тя не си вдигна телефона, след което излъга в телевизионен ефир и каза, че не е търсена от Нинова. Тоест, това е една от обидите, това които не е причината. Не, не, това не, не може да бъде причина в сериозните политически дела, които върши БСП, по този начин да има някакво, да възниква някакво напрежение. Казвам ви и се учудвам на лъжата, която се получи и защо, защо тръгна това и защо е това твърдение. Оттам нататък виждате, че всичко, което е било нужно, е било направено. Абсолютно ръководството направи така, че всички структури в София да работят с максималния си капацитет за избирането на Ваня Григорова. Сега вчера или оня ден ще ви изложа в Нова Нюс в Офанзива. Атанас Зафиров, вашия колега, казва, че Ваня Григорова с последните си изказвания обидила членове на БСП и че от тук нататък като част от групата на БСП за България в Столичния общински съвет, цитирам, всяка своя изява трябва да съгласува с групата и с легитимните партийни органи. Ако не го прави или не се чувства част от тази група и тръгне по друг път, това си е нейно право. Възможно ли е Ваня Григорова, както днес си получава удостоверението за новоизбран общински съветник от групата на БСП за България, да изискате вие от националното ръководство тя да бъде отлъчена? Не знам да има такива разговори и въобще такива намерения. Не допускате ли да има такава сюжетна линия, това която е воля да се разиграе? Това е воля на... И чисто юридически по устава това възможно ли е да се случи на практика? По устава ни е възможно... Как се изключва член на парламентарна група? Прощавайте, че ви прекъсвам. Първо е с решение на групата. И след това се уведомява, разбира се, и Националния съвет, но в случая нека да говорим така. На първо място Ваня Григорова веднага след балотажа каза, че не е партиен кандидат. Тогава какво правеше на Позитано? И защо и беше толкова важна подкрепата на БСП, която получи безусловно? Но тя получи подкрепата и на други формации. Атака са там и някаква неутрална така, България. Но също има една дойде и получи безусловната подкрепа Левицата... на БСП. Ваня Григорова получи този комфорт от партията и структурира своята кампания така както прецени с нейния щаб. Разбира се, че в всичките взаимовръзки между Националния предизборен щаб и градския щаб, когато е трябвало, ги е имало. Така че аз тук не виждам защо тя трябваше да казва, аз не съм партиен кандидат и си кандидат, който е издигнат от БСП на първо място. След това, разбира се, че е логичен въпроса. Ами ако има партийно решение, подадено гласуване, тя как ще гласува? Ще се съобрази ли с партийното решение? Тъй като първото нещо, което е, че заявява, че не е партиен кандидат. Така че, плюс това, хората знаят, всички хора знаят в цялата страна, не само в София, че тя е партийният кандидат на БСП. Защо бяга от това нещо? Пак ви казвам, за кандидатурата и обаче има и други формации. Защо твърдите, че това е кандидата на БСП? Всички останали формации, които я подкрепят, не могат ли да кажат същото? Опитвам се да схвана логиката. Защото тъй... може да излезе и Волен Сидоров да каже, аз подкрепих Ваня Григорова, тя е кандидата на партия Атака. Неутрална България също може да го каже. Това и всички други от тези формации. Левицата да не пропускам. Сега, нали сме наясно, че без БСП тя нямаше да получи този резултат? Че БСП е най-силната партия в ляво и най-голямата. БСП е марката. Разбира се, че когато една София била управлявана по този начин, алтернативата на това управление в София е БСП и сериозността и политиките, които е
водила БСП. Добре, марката е БСП, това е кандидата на БСП и ако не беше марката БСП, Ваня Григорова нямаше да постигне този резултат. Правилно ли обобщавам думите ви, за да затворим темата? Точно така. Тепърва ще видим развитието и каза обаче, че не е заплаха за госпожа Нинова. Имало ли е изобщо за вас някакъв момент, в който да сте я припознали всички хора в средите на БСП за заплаха на Нинова? Това го твърдат анализатори. Аз не знам защо се обръща всичко към Нинова, тъй като анализатори твърдат нови проекти, родили се нови лидери в ляво. Интересното, между другото, е, че хора, които разцепиха БСП, твърдат това Григорова им пригласи. Хора, които разцепиха БСП. Така, че, там ли виждате вече вътрешната си опозиция, която се изнесе от БСП? Една голяма част от хората, които наричаме ние медиите, а и вие вътре така си ги наричате, макар и да бягате от това определение публично вътрешна опозиция, са там в момента, които не са членове на БСП вече. Напуснаха БСП, станаха от вътрешна опозиция и външна опозиция. Да сформират ново ляво. Някои от тях, които твърдяха, че много ги боли за партията, изоставиха партията. Кого и някои визирате? От тях бяха там. Господин Паскалев, визирате ли го? Защото той беше от едната страна, дясната страна, ако не се лъжа на брифингите след първия тур и след втория тур също. Беше редом до Ваня Григорова. Да, визирам го, да. Да, защото той е човек, който беше член на Националния съвет до последно. Той на сега партията. Партиен член ли е на БСП или не вече? Това не мога да ви кажа дали той е подал. Не съм се интересувал дали е подал, но в този смисъл, като член на Националния съвет, той помагаше за други листи и в други избори. Добре, господин Ченчев, напредваме във времето да влезем на темите, които сега ще разисква и българския парламент, бюджета. Има сериозни условия от страна на ГЕРБ СДС към Продължаваме промяната Демократична България. Едно от големите условия е парите за общините. Къде обаче са вашите условия, образно казано, макар и да не сте част от така наречената сглобка, за да приемете бюджета за 2024 година? На какво ще държи като приоритети БСП в финансовата политика? Както винаги, социалния аспект. Разминават ли се с това, което е разчетено? Да, разминават се и то чувствително. Освен това, данъците. Виждате какво се задава като идея. Дори и като идея е опасно с повишаване на данъците и много абсурдни неща. Така че ние сме, знаете, последователни. Имаме си нашия социален пакет. Разбира се, че го защитаваме. Разбира се, че ще го предложим. Както винаги сме правили. Знаете, че отдавна, години наред вече, ние предлагахме и алтернативни бюджети. Винаги обосновавали сме се защо. Казвали сме откъде ще дойдат парите. Така че нямаме колебания какво ще направим. Разбира се, че във вида, в който бъде внесен този бюджет в Народното събрание, е такъв, че ние няма как да го подкрепим. Има ли все пак нещо от тези разписани параметри, което БСП приветства? За сега не виждам такова. Още повече, че виждате самите кметове, градоначалниците правят срещи. И днес се информирах, че е имало такива с хората, които са правили бюджета, тъй като са притеснени за парите. Те преговорите продължават? Да, притеснени. А това е изключително важно, тъй като много от проектите, те всичките всъщност са на трупчета. Има разкопани градове. Има недовършени толкова много работи в общините. Не може така и те трябва да имат някакви гаранции. Точно тези гаранции търсят те, така че ги разбирам. Които поставят това условие. Повече пари и ясно разписани за общините. Ами, досега има много недовършени проекти. Няма как да останат така. Бюджетът е първа ще има своята дискусия в комисиите и в пленарната зала на първо четене. Между първо и второ четене всяка една парламентарна група ще може да опита да прокара своите предложения за промени. Прокара, не го използвам в лош смисъл в никакъв случай. Ще наблюдаваме тази дискусия. Финалът е с вота на недоверие, който предстои в сряда да дискутирате. Предполагам и в четвъртък 24 часа по-късно да гласувате. Първия се увенча с провал, беше на тема енергийна политика. Сега борите правителството с грешки в отбранителната политика и националната сигурност. Чистотата математика и заявките са, че пак няма да мине този вот на недоверие. Къде виждате смисъла в този парламентарен инструмент днес? Първо да посочим и в мотивите какво се случва и какви политики води това вредно правителство. Отдавна сме казали, че по отношение на политиките за отбрана министъра трябва да си ходи. И то отдавна трябваше да си отишъл.
Казахме му го и последния път в Народното събрание, всеки път, в който идва, защото той е опасен за България. Още повече, че Министерството на отбраната не предоставя доклади на Комисията по отбрана, например, за това какво изпразнихме от складовете като боеприпаси. Народното събрание и сглобката, която гласува това нещо, не знае и продължава да не знае до ден днешен какво от складовете изпразнихме като боеприпаси. Подозирам, че този въпрос ще го чуем и в среда на дискусиите. Кажете ми финал, очаквате ли подкрепа и от кого? Ами от тези, които я заявиха. Изобщо имате ли надежда този вот да мине? Надяваме се, разбира се, до последно се надяваме на разум, а не на механично натискане на бутоните. От народните представители. Всеки, който му се струва, че България не върви в правилната посока. Благодаря ви, господин Ченчев, за този разговор. Успешна седмица. Сряда ще проследим дискусиите по вота на недоверие, втория такъв към правителството. Новини, уважаеми зрители, водещите теми ни очакват сега в новините и след това се връщаме обратно тук с останалите ни гости. Очакваме Тома Биков от ГЕРБ СДС в студиото на Твоя ден.